Ай, слушай, бе, Коля, да те питам, какво ще стане, ако събера горната и долната граница на кръвното? Какво е, Ване? Ще се съберат роднини, бе. Какво ще ми вземеш за 8 март? Спаске, за 8 смрад няма да ти взема нищо. Много добре знаеш, че аванс взем на 15-то число. Можеш ли поне да ми кажеш нещо хубаво, че съм красива, например? Той съм го оставил за 1 април. Ако ме беше оцелила? Щеше да се брои за подарък. Георги, Ко? ти знаеш ли, че аз никога не съм имал първи учебен ден? Що? Щото всяка година 15 септември беше деня, в който с баща ми варяхме рекийки. Ама това пак си има и хубава страна. И какво пък може да му хубавото на това? Че се научил да вариш ракия ли? Нема, научих се да пия. Ти какво става тук, ма? С риба ли ме посрещаш? Много нахубаво мериш. Не, нищо не съм готвила. Пак ли не си мила минчета, ма? Не, аз мия го от време на време там, а пак продължава да мирише, не знам. Май ми е разрушена ми е флората. На доктор не отиде ли? Ходих. И ко стана? Умря. Ко нищо ли не каза? Добре, че съм се сетил. Виж се с какво те изненадах. Подарих ти бактерии на хапки Bactology Femin. Пробиотик специално за твоя проблем. Това от една страна ще спре да ти мириш. От задна страна ще ти забързва метаболизма. Имунитета ще ти дига и ще отслабнеш. Най-накрая. Също така, пази от инфекции на калкана. Влез на интернет, ще видиш, ще разбереш. Ще ти оставя долу линк в описанието. Те сега така, отдолу ли да се ги мушкам? Нема, те си пият през устата с вода. Аз отдолу един друг таблетка ще ти мушкам, не се притеснявай.